what I was telling you, that we can make any recipe you want if you just understand what's going on with your patient. Okay? Казвам ви, че можете да си направите рецепта за препарат за вашия пациент, но само ако знаете много добре какво се случва с неговия организъм. So I told you in the morning, I think it was in the morning, that acne is what is the main factors that produce acne? Говорихме си тази сутрин, мисля, че преди обед беше, акнето. Кои са нещата, които довеждат организма до това да избие акне? So now you know that what hormones are implicated in acne because it depends on the localization of the acne. You know that the forehead is ACTH, for example. И ви казах, че в зависимост от местоположението на акнето върху тялото, можете да определите кой хормон е виновника. Ако, примерно, е на челото, е ACTH. Don't forget also, because Bulgaria is very known in the essential oil of Rosa damascena. So you can use the essential oil. It's you have a very good quality of Rosa, and you have also the essential oil of Rosa is an essential oil, very potent anti-inflammatory essential oil. И понеже сте в България и сте надарени от природата с роза дамасцена, розовото етерично масло е много добро противовъзпалително средство. And some of my colleagues in Belgium working with infectious diseases, they prescribe a lot Rosa for HIV patient. И знаете ли, много колеги, които имам лекари в Белгия, предписват розово масло за хора с ХИВ, вируса на СПИН. So, you know, all skin pathologies like psoriasis, for example, or like, let's take, for example, psoriasis here. Много патологии по кожата, като псориазиса, например, взимаме псориазис за пример. So, psoriasis, it can be on the scalp, or it can be on the elbow, or on the knees, or so. Psoriasis is very high skin turnover. Имайте предвид, че той се появява или тук по главата, или по лактите, или по коленете. Псориазиса означава много бърза смяна, подмяна на кожата, оборот на кожата. So I mean, 2 years ago, I prepared the lecture for psoriasis, urticaria, eczema, acne, but it's impossible to give everything in one day because you will hate me if I give everything in one day. Сега имам и лекция, която съм приготвил от няколко години за псориазис, уртикария, акне. Обаче тя е толкова дълга, че ако сега ви я покажа, сигурно ще ме намразите до живот. So, and I don't want you to hate me, I want you to love me. This is why I'm inviting you to come in April, because I really insist, what you're doing is great, but you must push a little bit your treatment, I mean, inside what's going on inside your patient. I mean, you must, Mariana, you must understand the endocrine function of your patient. Plus your treatment. That's it will be great. А пък аз не искам да ме мразите, искам да ме обичате и затова ще се върна април месец, за да ви доразкажа още някои неща. Това, което искам сега да запомните, е, че когато работите с клиент или с пациент, не е важно да правите все едно и също това, което сте знаели до сега. По-скоро трябва да отворите начина си на мислене и логичните си разсъждения и да видите какво се случва вътре в организма на човека, който стои пред вас, в ендокринната система на всеки организъм. Every skin pathology
that appears at the extremity of the fingers or on the feet, for example, any acne or eczema or psoriasis, every pathology that appears really at the extremities of our fingers and or our toes it's due to growth hormone disbalance. Sorry. Имайте предвид, че в ендокринната система нали, има дисбаланс, който има различни проявления. Каквато и да е кожна патология, ако я намирате в тялото на човека, в крайните, пръстите на краката, пръстите на ръцете, тя трябва да ви навеждам на мисълта това, че тя е свързана с хормона на растежа. Psoriasis is due to growth hormone and insulin disbalance between those two hormones. Значи псориазиса говори за дисбаланс между хормона на растежа, той е дисбалансиран, и инсулина, тези два хормона. Plus high FSH, which is a hormone that acts on the ovary and testicles. Плюс много силно изразен хормон FSH, който е хормон свързан с яйчниците и тестикулите. I can give you, a lot of examples, but I'm not helping you by giving you formulas. I'm not helping you because it's like I'm giving you a very easy solution, but I'm not giving you the real solution. Underneath the pathology. Много неща мога да ви кажа, с формули да ви затрупам, но всъщност аз не ви правя услуга, като ви давам тези неща с примери. Аз просто искам да ви дам, да ви направя реалната услуга, как да подхождате, как да разсъждавате при патология. Let's move to acne. Yes, I wanted to add something that, for example, psoriasis that is only expressed on the scalp. I told you this, no? I don't think so. No? It's related to growth hormone dysfunction. Псориазиса, който има проявление само по черепо главата, той също е свързан с дисфункция на хормона на растежа. So, I remind you that a lot of pathologies can appear during adulthood, adolescence, and disappear after 2 or 3 years and come back around menopause. Много от патологиите могат да се проявят при юношеската възраст, съзряването на организма, да изчезнат след 2-3 години и след това отново да се проявят при менопаузата или андропаузата. So, what is the clinical herbal therapy for acne? Why we can get acne? Коя е клиничната хербална терапия за акнето и защо можете да направите така, че да не се стигне до акне? So, remember this, please. When the body's inside spaces are full, the toxins are directed towards the skin, and this one is loaded or overloaded. Сега, когато така пространствата в организма, които могат да поемат токсини, се запълнят, токсините се насочват към кожата и съответно там намират проявление и там избуяват, така да се каже. So, now you understood that when the skin is loaded, you must drain the liver. Разбрахме, че тогава, когато имаме кожно проявление някъде, трябва да прочистим черния дроб. Because skin problems are a manifestation of a hormonal imbalance. Кожните проблеми са проявление на хормонален дисбаланс. So sometimes, and don't worry and don't panic, sometimes when you drain the liver, you aggravate your skin disease. Някога се случва, като сте тръгнали да прочиствате черния дроб,
да ви избие по кожата патология. But it will last for 3-4 days and then things will go back to normal. Но това ще трае само няколко дни и след това нещата ще се нормализират. So, just you have to know that humans have more than 2 million sebaceous glands. Знаете, че при Homo sapiens има повече от 2 милиона себумни жлези. Okay, and they are located in the nerves. It is vascularized but not innervated. И са в дермата, васкулализирани са, но не са инервирани. Няма нерви при там. Има съдове, но няма нерви. So, acne is not a bacterial problem. Акнето не е бактериален проблем. It becomes a bacterial problem when the release of the secretions of the skin are delayed. Става проблем, когато секрецията на кожата се забавя. So in acne, I had told you we have secretions. Secretions are due to parasympathetic nervous system. This is parasympathetic. Значи акнето е свързано с секреция. Секрецията се дължи на парасимпатикуса. So as you see here, it is sebaceous hypersecretions, and these secretions depend on parasympathetic nervous system. И тук имаме клетъчна хипертрофия и себумна хиперсекреция. Себумната хиперсекреция е свързана с парасимпатикус, с парасимпатиковата нервна система. It is abnormal keratinization of the follicle. Има абнормална кератинизация на фоликула. What does it mean, keratinization? It's a process of multiplication of keratinocytes. Какво е кератинизация? Това е процеса на възпроизводство на кератиноцитите. Which is a problem of growth hormone. Което пък е проблем на хормона на растежа. And then everything is like congested inside the skin or secretion, then this secretion can get infected. But initially it is not bacterial. Сега, имаме секреция, след това конгестия. Конгестията, тя самата не е бактериална, но може да се инфектира. So the infection is like a late stage, not early stage. Инфекцията е последващата, късен стадий, не в началото. So this is what we teach our student to look to the acne. Is it acne with pus? Is it acne very red? Is it acne with cysts? И затова казваме, вижте как се проявява акнето. Дали са пъпки, дали са много червени, дали имат връхчета, как изглежда. It's acne with nodules, like here, hypertrophy of the skin. Като имаш акне, като това с хипертрофия на кожата. So first hypersecretions, and then we can have cysts, we can have pus. So everything is hormonal. Значи, първо е с черно връхче, след това може като кистичка да стане, но всичко това е хормонално. Actually, your nervous system, everybody's nervous system must be like this. We are at rest, we are into action, we release. You must be pack, no problem. You must be like this. Значи, трябва да си запомните стъпките. Значи, парасимпатика, седиме, парасимпатико, спокойни сме, алфата задвижваме се, конгестията, и бетата освобождаваме. Всичкото в организма е така. Пара, алфа, бета. So, the patient suffering from acne, he has a depletion in polyunsaturated fatty acid. Значи, пациент с акне има намалени ненаситени масни киселини. Недостатъчно. Okay. So, bacterial, we have to treat bacterial, of course, super infection. We have to treat, but don't treat it with antibiotics, because if you treat it with antibiotics, you will destroy your intestinal flora and you can aggravate the acne.
Сега, да, когато имаме бактериална инвазия на акнето, можете, нали, някои хора казват, да, бактериално е, трябва да задължително се даде антибиотик. Като дадете антибиотик, правите на салата флората на червата на пациента и от това акнето да се влоши с антибиотик. So antibiotics, please forget. Моля ви се, забравете за тия антибиотици. Yeah, and I understand it's very hard to convince a young girl or a young man to not take antibiotics because their skin it's horrible. They look horrible. They want to take antibiotics, but don't do that. Млад човек, знам, че е много трудно да му кажеш, няма да взимаш антибиотик. Защото той като се погледне в огледалото, вика, ужасно изглеждам, кожата ми е такава, те са суетни млади. Но просто убеждавайте ги да не прибягват към антибиотици. And then medicine invented anti-androgenic pill, contraceptive pill, Diane. It's called Diane. I don't know if you have it here. Има едно хапче, дето е измислено, контрацептивно, противозачатъчно, Даян се казва. Which has anti-androgenic action. Това хапче има антиандрогенно действие. But it means what? They understood androgens play an important role in acne. Значи, защо имаме антиандрогенно действие, за да се разработи това лекарство? Да, защото андрогените имат лошо влияние и водят до акне. So they give a chemical component to the young boy or to the young girl, and with so many side effects, like side effects on the liver. This pill really is very bad for the liver. Значи, това хапче има такъв антиандрогенен ефект, даваш го на млад организъм, момче или момиче, и му съсипваш черния дроб. Разяжда черния дроб това хапче, защото е химия. We can use sulfur-containing product as, for example, cysteine or cysteine B6. You can use. Може да се използват съдържащи сяра продукти, като лубамин, цистеин B6. And you can use, of course, topical treatment to exfoliate the skin or peeling agent with mainly with vitamin A. Може да се използват топични лечения с агенти, които са ексфолиращи или пилинг ефекти, които да съдържат обаче витамин А. I can make you a cream or lotion with vitamin A, no problem. Ако искате, мога да ви направя крем или лосьон с витамин А. Yeah, I saw, but I wanted to finish, please. Само да свърша и че чуя въпроса. So I can ask my pharmacist that I work with them to make a cream or lotion with vitamin A, with vitamin E, with sulfur, with everything I want, and even with aspirin, with salicylic acid. Значи аз мога да направя препарат, да поискам от фармацевта си да ми направи крем или лосьон, съдържа витамин А, витамин Е, с сяра, или пък да направя с салицилова киселина, с аспирин. And don't forget that sulfur has antibacterial action, and sulfur can be taken orally for 6 weeks, for example. Не забравяйте, че сярата може да се използва за кожно приложение, а също и орално да се приема за продължение на 6 седмици. Sulfur is very useful for the liver, for the intestinal flora, and antibacterial. Тя има антибактериално действие сярата, добра е за чревната флора и за черния дроб. Yes, please. Можете ли да ни кажете нещо, какво смятате за ралкутана, защото той също много се изписва за лечение на акне? Ралкутан. Rogotan. Have you heard that? Rogotan. Have you heard of that? Because people massively prescribe Rogotan. Huh? Retinoin. It's the pro vitamin A. You want to say yes? No. Yeah, this is a result of vitamin A. What do you say about this? Yes, we can. You can. I mean, we include vitamin A, of course, in the cream or the lotion. You can, which is very useful for the skin. And I will show you an example. I made an example for you.
Значи, вижте, витамин А по принцип е добре и ние го прилагаме и мога да ви дам пример как аз действам, което вероятно ще ви свърши работа и на вас. Because all vitamin A derivatives they have keratolytic effect. Всички производни на витамин А имат кератолитичен ефект. So, of course, medicine use topical antiseptics, antibiotics, they combine treatment, blah, blah, blah. But we can, in endobiogenic medicine and in herbal therapy, we have another kind of treatment and another vision of the treatment. They're asking about isotretinoin. Isotretinoin, yeah. But I have no Активното experience вещество е with that. изотретиноин. No. Сега, в Sorry. нашия дял на медицината, ендобиогенната медицина, ние имаме специално отношение към създаването на препарати, които да повлияват благотворно, съответно акнето, в зависимост от действието, от функцията на организма. This is why I'm more interested in the main reason of the appearance of the disease and not only of one component. It's why and how does it appear. В нашия дял на медицината е много важно въпросът защо, откъде се появява това нещо. Не самото проявление, а да стигнеш до корена, за да можеш да направиш препарата такъв, че да подейства. So mainly the hormone disturbances in acne are the androgens. Ето сега вижте, при акнето основният дисбаланс хормонален е при андрогените, Progesterone and estrogens. прогестерон и естроген. Why androgens and why in adult and not in 25 years old or 30 years old? It can happen, of course. But there is a reason why the androgens affect the skin, progesterone and estrogen. Защо андрогени, прогестерони и естрогени влияят на кожата в точно определени моменти от живота? Да, може да се появи акне и в други случаи, но точно защо в тези периоди от живота? Това ни интересува. You will be happy to hear that we are all of us till 11 years old, we are female. Even men are female till 11 years old. Сега, сигурно ще ви зарадвам всичките, защото мнозинството е така. До 11 годишна възраст човешкият организъм е доминантно от женски пол. Guys, very bad story for you, but we are all women and women are in us. Уважаеми господа, сигурно ще ги разочаровам, но ние всички сме жени и всички носим по една жена в себе си. Why acne appears at 11, 12 years old? Why? Защо избива акнето на 11-12 години? What? Защо? Yes. Да, съгласен съм. But if it's a female, yeah, because around 9-10 years old, около 9-10 годишна възраст, the body will understand that now we have to mature the ovaries and we have to mature the testicles. на тялото му се подава команда, хайде, съзрява и сега половите органи, тестикулите и яйчниците. And the adrenal gland increases the hormone called DHEA, which is kind of very, very gentle testosterone. И как става това? Надбъбречната жлеза екстратира, излъчва хормона DHEA, което е един много, много лек тестостерон. And at this period of age, the adolescent is like is trying to find her personality or his personality. I'm a man or I'm a woman. И по това време човешкият организъм сега трябва да вземе решение. Жена ли ще е, мъж ли ще е? So, and do not ever fight with a young boy or a young girl between 9 and 12 or 11 because they will not understand you. It's the HEA working in their head. И не дейте да се опитате да спорите с деца между 9 и 12 годишна възраст. Не знам дали имате опит, обаче главата им е пълна с хормона DHEA. So we male, because it's testosterone,
can be transformed to testosterone, ДХА може да се преобразува в тестостерон, can be transformed to estrogens, естроген, or can remain DHA. или да си остане ДХА. So, to maintain the balance between testosterone and estrogens, И за да се запази равновесието между баланса между тестостерон и естроген, we have a third hormone called progesterone to maintain the equilibrium. е измислила природата друг хормон, който се казва прогестерон, който се грижи за баланса между тестостерон и естроген. So, progesterone is anti-estrogen and anti-androgens. Прогестерона е антиандроген, антиестроген. So, how can we treat acne? It's really not very difficult. I gave you the examples of the lotion or cream you use. In addition, Как можем да се справим с акнето в тая възраст? Не е трудно. Казах ви, че има крем и лосьон, който може да се направи формулата за този препарат. in addition, you must make pill for anti-androgens. И освен крема и лосьона, трябва да направите една капсула за антиандрогенно действие. It's not really correct what I have just said, because there are no plants anti-something. It's this plant I'm going to use now will equilibrate the estrogen and androgens. И не е съвсем коректно това, което чувате да ви казвам сега, защото никое растение не е анти. Те просто уравновесяват растенията, еквилибрират ги, в баланс ги поставят едните хормони с другите. So it's generally a delayed maturation of the testicles and ovaries. Всъщност е забавено съзряване на тестикулите и на яйчниците. Okay, you make the lotion or you make the oral pill, but don't forget to add something to equilibrate the hormones. Значи можете да направите лосьона или капсулката с препарата, но никога не забравяйте, че трябва да се уравновесят хормоните. Those type of preparation are made by the pharmacist. It's what we call preparation with dry extract. It's powder of plants. И това е препарат, който се дава, рецептата на фармацевта и той го прави. Препаратът съдържа сух екстракт, dry extract. So you can tell the pharmacist the pill is 500 milligrams, so you cannot put more than 500 milligrams. И казвате на фармацевта си, значи капсулата трябва да е 500 милиграма. Не може по-голяма да е, не може да се приеме. So in women we have hyperandrogenism. And progesterone is not enough to inhibit androgens. При жените имаме хиперандрогенизъм и прогестерона не е достатъчен да се справи и да постави естроген и тестостерон в равновесие. We can use Urtica implant, which has anti-androgenic effect. Използваме уртика растение, това е латинското название, което има антиандрогенен ефект. You can add to this Avena sativa, it's oat. И това е Avena sativa, това е овес. Why? Because it increases estrogens and increases your thyroid gland. Защо Avena sativa? Повишава естрогените, помага на щитовидната жлеза. And you can put Achillea to increase progesterone. Ахилея можеш да сложиш, да удариш рамо на прогестерона. And in the same, you can put essential oil of lavender and essential oil of salvia. And it's very easy. И можеш да сложиш съответно етерично масло от лавандула и салвия. Very, very easy. How Супер much? лесно. I can put here 100 milligram. 100 milligram. По колко? По 100 милиграма от тези сухите 100 milligram. екстракти, 30 milligram. 30 30 милиграма milligram. от етеричните масла. Once per day. По един път на ден. 10 days per month. 10 дни в месеца. For 3 months. За 3 месеца.
And you can give zinc also, because zinc has anti-infection, anti-inflammatory properties, and you can add sulfur. Може да дадете малко цинк, защото цинка има противовъзпалителни, против инфекцията да се борите, действие и сяра. Look, this is really very typical of what you can see. ACTH. Look, the acne. I swear to you, in 3 months you can cure this. Вижте, ето това са хормоните в зависимост от разположението и виждате след 3 месеца съответно с това, с този препарат You можете need да се diet, справите of course, also. Diet. No sugar. Важно е и начина на хранене, диетата, никаква захар. Никаква захар. If the acne is localized here, be just near the ear, it's DHEA. Near the nose, it's FSH. ФСХ ви около носа, отстрани на скулите ДХЕА. Това са все хормони. DHEA might be acne here, for example. I don't need. И на задните части, ако има акне, това е ДХЕА също. Yeah, and this acne here is a sign of intestinal congestion. Акне на това място е резултат от застой на червата, задръстване на червата. And lower back acne, very, very lower back acne next to the ass, let's say, it's due to gonadal androgens. А в долната част, при седалищния нерв, малко преди седалището точно, ако е, това е резултат, акне в резултат на гонадните андрогени на половите органи. You see, it's not the bacteria which is the cause. Вижте, тук врага ни е бактерията при акнето. So those plants can be used, but this is really typical for acne. Really, it's very typical what I wrote to you. Okay. Препарата, който съм написал, е много типичен, давам го за при акне. And I want to give you something very. Urticaria will be for the course. Ортикарията. But eczema also. Екземата. Има. Psoriasis also. Псориазис също. And furuncles also. Okay. This is a typical, for example, a prescription for acne. Това, което ви казах за акне, препарата, който предписаме. Lavandula. Това е за гел или крем, лавандула. Decreases secretions. Salvia estrogenic. Намалява секрециите. Салвия обсупокоително. T3. It's Чайно дърво. Melaleuca alternifolia. Melaleuca granifolia. You see В равни количества. The 3 essential oil does not exceed 3% of 100. И трите етерични масла не бива да надвишават 3% от 100 грама. Yeah, pharmacists, they are trained to do that, not me. I prescribe and I send. I don't even calculate. Значи това е нещо, което си имат грижата фармацевтите. Аз само го предписвам, а те изчисленията ги правят те. Казвам от 3%, не повече от 100 грама. То ще каже колко да сложи вътре. Propolis calendula and Прополис календула и... And I will leave the pharmacist free to do any kind of cream they have. Pharmacists, they are a very good chemist, so. И ги оставам да сложат крем какъвто имат под ръка, защото те са си много добри по химията, фармацевтите си разбират какво да сложат в тези активни вещества, които съм предписал аз. This is a preparation for dermatitis and pruritus, which is very common also. За дерматит и псориатит са много често срещани тия. Sometimes acne leaves scars on the face. Понякога акнето остава белези по лицата. Those scars are due to growth hormone problems. Сега, тези белези, на тях проблема им идва от хормона на растежа. This is a cream, for example, that you can apply everywhere where you have dermatitis or pruritus. It's with lavandula. Това е за дерматит крем, лавандула, Geranium rosa. гераниум роса. Calendula. Yeah, lavandula is to decrease the histamine. С лавандулата намаляваме хистамина. Geranium to inhibit the infection, diminish the infection. Гераниума в този му вид е за да се потисне инфекцията. Calendula to calm the pruritus.
Календулата е локално за псориатита. And the plantago So is very, dermatitis very, pruritus. very good plant for antihistaminic plant. You can even drink it by tea. Плантагото е много хубаво антихистаминово средство, дори може да се пие на чай. You see, a good pharmacist must be able to add zinc inside the cream. Имайте предвид, че един добър фармацевт трябва да знае как да прибави в крема цинк. A good pharmacist can even add salicylic acid for skin desquamation. И има добрите фармацевти знаят как салицилова киселина да сложат, така че да защитят A good формацията на pharmacist кожата. is able to add vitamin A or vitamin E also. Добрият фармацевт може да добави и в този препарат витамин А и витамин Е. So you see, I would like to just to help you to detox your organism. I would like to give you 3 examples of health cure to clean your body, especially if you are suffering from cellulitis, for example. И сега, искам да ви помогна да си помогнете на организма да се балансира, като ви предложа лечебно хранене в случая, в който, примерно, искате да се отървете от целулит. And thanks for Mariana and Sabrina because they made this for me yesterday. И благодарение на Сабрина, понеже вчера го направих това нещо, те го преведоха от I will tell you something and you won't be happy. But I'm a very frank person, as you see. Ще ви кажа нещо, което няма да ви зарадва, но знаете колко открит и честен човек съм аз, виждате. More than 80% of cellulitis are due to contraception pills. Повече от 80% от целулита се дължи на противозачатъчните хапчета. And cellulitis might be here, might be here, might be here, might be here, completely different. Целулит може да има тук, в стомаха, навсякъде, на всички части в тялото може да се появи. Inner side cellulitis is due to FSH. Във вътрешната част на бедрата целулита се дължи на хормона FSH. What does it mean, FSH? It means you don't have enough estrogens. Какво значи това? Не ви стига естрогени. Cellulitis here, I don't have cellulitis, it's fine, I'm fat. Cellulitis here, it depends if it is under the umbilic area or upper the umbilic area. It's completely different. Целулита отпред. Аз нямам целулит, защото така съм дебеличък и съм го изпънал. Но зависи къде е целулита, дали е под пъпа или е над пъпа. Upper umbilic area, it's insulin resistance. It's insulin the problem. Над пъпа е инсулинова резистентност, на това се дължи там. Under the umbilic area, it's a cortisol problem. Hypercortisol. Ако е под пъпа, стрите, целулита, извинявайте, то е Cortisol. Проблем с кортизола. And how to evaluate cellulitis? It's very, very easy. Как се преценява целулитът? Много лесно. You only take the thigh of your patient and you press. And you press. If it is painful, it means it is congestion. Patient is suffering congestion. Много лесно. Хващате кръка, примерно, за да видите от вътрешната страна на бедрото. И натискате. Ако го боли пациента, значи е задръстен. Има там нещо, което е запушване и затова го боли. И има целулит. The first thing to do is to stop the contraception. This is the first thing to do. И като е жена, първото нещо, което й казвате, спираш противозачатъчните. Because if you don't, in 5 years, you can get 10 kilo of cellulitis. Защото ако не ги спреш, след 5 години ще имаш 10 кила целулит по тялото. Okay? This cure will help you to reduce the congestions of cellulitis, but will not help you to eliminate the cellulitis. Because once the cellulitis is here, it's here for a long period. Сега, имайте предвид, че с това можете да потиснете целулита, но това лечебно хранене
не можете да изкорените причините за целулит. Може да го регулирате целулита, но причините с години се елиминират. If you want to do this cure, you can make it in May before summertime, so you look very beautiful on the beach, of course. И ако искате да направите тази хранителна диета, можете да го направите май месец, за да оберете целулита и на плажа да сте хубави. It's cure because it's not a diet, but you only eat what is here. If you want, I can send this. Tiana has this. It's pineapple and mushroom cure. It's very easy to do. It's only 7 days of cure, and the first 2 days you eat only the first 2 days you fish and vegetables, steamed vegetables. Това е лечебно хранене. Не му викам даже диета. Защо не е диета? Много лесно се прави ананас и гъби. И много лесно се прави, защото 7 дни само. И на първи и втория ден се ядат само зеленчуци и риба. The third day, the fourth day, the fifth day, the sixth days, you only eat pineapple and mushrooms. Третия, четвъртия, петия, шестия ядеш само ананас и гъби. Why mushrooms? Because mushrooms are rich in protein, and pineapple is very rich in an enzyme to attack the fat tissue and to eliminate the fat tissue. Защо гъби? Защото гъбите са богати на протеин. И защо ананас? Защото в ананаса има вещества, които са убийци на масната тъкан. It is very indicated in water retention patient and cellulitis, anti-inflammatory, and lower limb circulation and sufficiency. Къде е хубаво това лечебно хранене да се прилага, когато задържа вода пациента, има целулит, противовъзпалително е и освобождава, деконгестира. So another very easy cure to do is the grape cure. Grape cure is indicated it gives you energy. Pancreas, it puts the pancreas at rest. Гроздовото лечебно хранене. Много е хубаво, защото успокоява панкреаса, противовъзпалително е грозда да се яде. Okay, it lasts between. The first day you eat only rice, second day vegetables, third day fruits. Значи започваме първи ден ориз, всякакви разновидности. Втория ден зеленчуци, които са на пара или сурови. Третия ден плодове. Пак сурови. And nothing else. And then, starting from the fourth day till I would say 9, till the 9th day, don't eat. Only you eat grape. Only. И така първи, втори, трети ден. От четвъртия ден до 13-тия само грозде, нищо друго. Only grape. You can eat as much as you want. I did this cure 2 years ago, and I was eating like 2 kilos of grapes per day. Колко ви душа иска грозде? Преди 2-3 години я правих. По 2 кила грозде на ден изяждах. Even for diabetes type 2 patients, they can do it. Става дори и за пациенти с диабет от втори тип. Става гроздето. Even if type 1, I tried, and it's no problem. Правил съм опити с пациент с диабет тип 1, няма проблем. When you stop, you go back like this: fruit, vegetable, rice, and you stop the cure. You go back like inversely. Обаче лечебното хранене, като го завършвате, пак се връщате в обратния ред. С плодовете, пък после зеленчуците, пък после ориз. И така завършвате. And this cure, this is the primrose oil cure. It is omega-6 cure. Това е лечебно хранене иглика, това е омега-6. It's a very easy cure to be done around menopause. Много лесно се прави около менопаузата. So I will send it to you, don't worry. Ще ви ги изпрата. This is a typical prescription like cream anti-cellulitis. Това е като много типично препарат, крем срещу целулит. Why we used cypress essential oil? Because cypress, as I told you, improves the venous circulation.
Защо използваме тук кипарис, етерично масло? Ами защото кипариса подпомага vein. защото кипариса е много благотворно влияние има върху кръвообращението във вените. It's essential oil of Helichrysum italicum. И есенциално масло на Helichrysum italicum. The pharmacist will add any vegetable oil and milk to make the preparation smoother. И оставяте на фармацевта да сложи съответно растително масло и мляко, за да е лесно усвоимо. And really it works very, very good. And we end with to improve wrinkles of the face. Така се възторгнах. И ще завършим с това да си изправяме бръчките на лицето. I mean, to improve your wrinkles, you have to sleep more. This is a За да very си good изправите therapy. бръчките, повече трябва да поспите, да спите повече, но You have to sleep more and you have to laugh more. повече сън и повече смях. Това е рецептата да си изправите бръчките. So we use a mother tincture of Hypericum perforatum with 3 essential oil, lavandula, carota, which is rich in vitamin A. Сега, тук използваме майчина тинктура от Hypericum perforatum. You can use essential oil of rosa also. Лавандула и карота също. Роза. Хубаво, може и от роза. Розово масло. And the pharmacist will make for you cream or lotion as you wish. И казвате на фармацевта да ви направи или лосьон, или крем, както ви душа иска. So really, my journey ends here, and with another journey will start tomorrow. Днешната ми пътека свършва до тук, пътя продължава утре. I was very happy to be here today, and it was a long, short journey.